Здравейте, имам удоволствието да ви представя единствения кандидат за независим общински съветник в град Пловдив. Би казал, че това е голяма смелост и честност. В сравнение с другите незнайни, зависими и почти анонимни кандидати за общински съветници. При мен е доктор Росен Цолов. Докторе, моля за кратко представяне относно защо решихте да се кандидатирате. Здравейте съграждани, казвам се Росен Бождаров Цолов от град Пловдив, доктор по професия, сърце, призвание, възпитание и менталитет. А на въпроса защо реших да се кандидатирам, мисля, че настъпи момента всички пловдивчани да се замислят кое е най-важното в живота им. А според мен това е здравето на всеки един отделен човек и оттам всъщност дойде въпроса, който все още не доумявам. Как може да има бюджет в рамките на 300-500 милиона за желязо и бетон, а за здравето на хората да няма бюджет? Град Пловдив да няма рехабилитационни центрове, да няма детски и общински консултации, различните видове, които да са преференциални и безплатни за децата. Да няма инвестиции в околната среда и във въздуха, да няма високоефективни общински болнични заведения и центрове, които да се грижат за здравето на пловдивчани, безплатно обслужване с кухни и с храна за социално слаби или хора в неравностойно положение и да няма общински фонд лекарства спаси живот. Не е ли това ролята на всеки един кмет, общински съветник, държавен служител, а не да я грижите за самия стоматобетон? Призовавам всички мислещи, независими и смели съграждани, искащи децата им, а и те самите, да се развиват и да живеят в една здравословна среда, да ме подкрепят в това мое начинание. Винаги има начало, нека да започнем заедно. Имаме също така и въпроси от социалната мрежа. Иван Тодоров ви пита по темата. Докторе, за кой кмет да гласуваме? Те са толкова много. Как бихте го отговорили? Тук не мога да помогна. Всеки трябва да гласува по съвест, по разбиране и виждане по въпроса. Но мога да ви кажа кой независим кандидат за общински съветник да подкрепите и да гласувате. Моя милост Росен Цолов с номер 70 и преференция номер 101. И ако ме подкрепите, ще знаете, че ако случайно или не, вашия кмет, който сте избрали, ви разочарова или подведе, ще може да разчитате на моята подкрепа в Общинския съвет за контрол и корекция на вашият кмет. Напълно съм съгласен и аз с тази мисъл и с действията, които бихте предприели за града ни. Но Силвия Иванова отделно попита, как да си обясним разликата от зависим и независим кандидат? Не е толкова просто, но ще ви обясня аз как го разбира. Независим означава безпартийни нареждания и интереси, които трябва да изпълняваш против волята си. Без лидерски прищевки и нареждания, били те целесообразни или не, но в същото време си адски зависи от твоята съвест, от своите поддръжници, от нуждите на хората и техните интереси. Аз считам, че най-големият интерес на хората и би трябвало да е приоритет на всеки град, общество и държава, здравето на тези хора. Не виждам по-достойна кауза, за която да се боря, и не е това ролята на всеки кмет, общински съветник, държавен служител, а не грижите за стоматобетон. Призовавам всички мислещи, независими и смели съграждани, искащи децата им и те да се развиват и живеят в една по-здравословна среда, да ме подкрепят в това мое начинание. Винаги има начало, да го започнем заедно. Прав, докторе, и аз продължавам тази мисъл и нека всеки един от вас се замисли за кой ще гласува. Аз лично бих подкрепил самата мисъл и драго ми беше, че гостувахте. Номер 70, 101 в преференции. Нека заедно предадем доброто нататък. Доктор Росен Цолов. Драго ми беше.